А днес за наша радост имаме и отново включване на нашите приятели от Рамко Фарм. Показвам ви днес техния продукт, който се казва Вирамко. Това е хранителна добавка, която можете да купите от аптеките без рецепта. Вирамко действа тонизиращо и имуностимулиращо и е много подходящ за прием при първи симптоми на простуда и при обща отпадналост. Съдържа изцяло естествени съставки. Вирамко на Рамко Фарм. Аз съм Мартин Крабовски. Вие се намирате в YouTube канала на Мартин Крабовски. Подкрепете ни в YouTube, абонирайте се, подкрепете ни в Революция, не спирайте и PayPal. При мен е Станислав Цанов. Те го наричат журналист и ютубър. Журналистика учил в УНСС. Обаче това явно не се учи. Категорично го твърдя и за Цанов, и за себе си, и за други хора. Начина, по който той първо проходи разора целината в YouTube, е пример за всички нас, а той се оказа и млад човек на 36 години. После е работил в Алфа, после в коментарното предаване втори план. Явно тук ние сме му откраднали, защото е 2012-та, после ние сме измислили нещо. Но не сме го взели от тебе, де. Винаги е хубаво да сетиш, че има и втори план. Така че нищо страшно няма в това съвпадение. Втори план беше нашата продукция в BTV, ако сте забравили. Разбира се, можем да се шегуваме с него, защото е бил фитнес инструктор, създател на международен сайт за инструктори, бизнес търговия на български стоки в Финландия. Всяко начало е безнадежно и този човек, ако го казва, нали? Явно е вдъхновен от Джо Роган, започва да мечтае и да направи свое студио към 2013-та. 2016-та, това е защо е вкаран в информацията, но държа да ви го прочета, за да видите за какво става дума. Той се любва онлайн в американка. Ама младите хора, малко ви е кълъм. Защо го правите това? Тази американка е била военна от Националната гвардия. И поради любов, то човек заминава за САЩ. Аз имах същия период, така исторически, в живота си. Заминаването за САЩ обаче много бързо ти помага да се отървеш от всякакви илюзии. Жалко, че не можаха да станат хубави романи за любовта и американския мир. Просто няма кой да ни издържа, докато пишеме. Така, той взима в Америка решение да прави теми като американски теми. Прияждане, фалшиви пастори. В Америка взима официално решение да направи свой студио. Кръщава го Дан Колов. 3 години той събира за студио. Това отново го прави близък на нашата история, защото ние в момента почнахме да събираме за студио. Така. В движение. И той прави нещо, което тук вече можем да му се зарадваме и да видите колко е отчаяно. Той човек има 0 човека персонал, защото няма пари да им плаща. Имаше. След това. Е, сега си поръснал, сега ясно. Така се почва. От нулата. В момента има 460 000 абонати в YouTube. Каналът му е демонетаризиран, защото той прави темите за COVID и разни други. Този човек, както и ние, произвежда нещата си финансиран само чрез Patreon. Без реклами. Цанов е първият ютубър, който прави това. Значи имаш нещо в монтажа, което мога да те поздравя. Има една динамика, която, нали, не е за всеки. Ако го прави сам, значи да си жив и здрав и да основеш школа за монтаж. Което е жалка история в сравнение с това, което правиш. Критикува, разбира се, от неолибералите, че разпространява дезинформация. Руски пропагандатор. Еми, добре дошъл в клуба. И така, хитови интервюта. Бошко, Цветан Василев и Вайла Бакалова за бебето на Борисов. Десислава Иванчева, детектор на лъжата. Той първи показа Аленин ловците на педофили. Още явно, като някой мой познати е фиксирал педофилите. А педофилите в тази страна не си получават заслуженето. Изключително ми е приятно да кажа здравей на Цанов и да го питам къде си тръгнал ти. То, в началото, като тръгваш, ти не знаеш точно крайната зона, която искаш да стигнеш. Нали? Ти не знаеш, дори не знаеш пътя, по който си тръгнал, защото в момента, в който тръгнах да създавам продукция, аз нямах някой да посоча и да кажа, аз искам да бъда като него. Той го е направил. Той е минал по пътя на това да изгради канал в YouTube,
който се дискутират някакви по-сериозни теми и се говори за неща различни от, нали, предизвикателства и някакви такъв тип забавления. И общо взето, като съм тръгвал, не съм знаел къде ще стигне точно това нещо. Но съм виждал съм, че то беше всъщност в началото във Фейсбук. Направих няколко, да кажем, критични клипчета към това да ни бъдат поставени КПП-та и да бъдат принуждавани възрастни хора да се обясняват защо трябва да ходят при близките си, за да им занесат лекарства или за да им занесат храна. И това не беше достатъчен аргумент и ги връщаха горе на това на излизане от София. Не, това не е достатъчен аргумент. Ма не, ма майка ми е болна, ма тя е раково, онко болна. Не, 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 връщай се. Мен това много ме ядоса тогава и общо взето, след като вече си бях направил студиото и му плащах сметките една година, защото в крайна сметка, за да тръгна по този път, аз трябва да остана всички други пътища. Това, което изброи за Финландия, спорта, телевизията, всичко това трябваше да отиде на страни, защото знам колко една такава продукция за един клип седмично, колко време отнема. И за да стане това нещо, трябва три други неща, за да не станат. Три други неща, които ти вървят и към днешна дата ти докарват някакви, нали, финанси, с които да се издържаш, трябва да ги оставиш на страни, за да станеш ютубър с нула абоната. И звучи особено перспективно. Но в крайна сметка, един вид трябваше да се ядосам на това, което се случи тогава. И след година протакане, общо взето, за което съм си виновен аз, да започна работа по това, което изброи. Когато изпитвам така интерес и радост от трудностите и живота на колеги, аз изпитвам и паралелен лек гняв към публиката. Ще ви кажа защо. Защото, ако мога да нарисувам по някакъв начин ходенето на един журналист, който прави журналистика. Защото Цанов прави журналистика. Това е като да ходиш по ето ръб така. И ще ви кажа големата тайна. Ръбът е страшно неудобен за ходене. И като кринеш в дясно са говна, и като кринеш в ляво са говна. И той сега се хили, обаче него... Косъгат... Зависи какъв тип журналистика. Има си журналисти, дето... Аз говоря за журналистика. А не говоря за журналистика, разбираш. Говоря за журналистика. И когато ходиш тук, в един момент някой те подхлъзне. Някой ти обещая подкрепа. Друг започнете съди. Трети започнете съди. Тия с подкрепата изчезват. Тия с уж големите ти приятели, които смятат, че ти си много важен, а всъщност не се обаждат, когато имаш проблеми. И през цялото време е едно нагазване в лайната, едва ми измъкване оттам. Нали? Обаче, обикновено, на смелите хора, така Господ е с тях. Единството, което мога да кажа и сега и на вас и на него, и смятам да го прекъсвам, за да му обяснявам какво следва от тук нататъка. Единството, което иска да му обясня, че това не си заслужава, това, което той прави. Нито успяваш да се финансираш и да имаш нормален живот, нито успяваш да имаш личен живот, нито успяваш признание да получиш. Единството, което мога да му кажа, и то, разбира се, не за да го оградя с скепсис, а просто да му кажа това, което мисли и ми се е случило. Ще ти вземат по-голямата част от имуществото. Ще те осъдят няколко пъти и ще тържествуват заради това. Нали не си оплашен така, като ме гледаш? Аз съм горе-долу съм ги планирал тези неща. Планирал съм как ги. Как се планира такова нещо? Ти сериозно? Например, знам до кога ще правя този тип рискови материали, които правя за днешна дата. Ще правя докато имам дете. Имам ли дете, рисковите материали ще спрят рязко. Квалификациите, прилагателните, може би ловът на педофили, може би материали като този, за който буквално разбрах за делото си преди няколко дни, тези материали ще спрат. Може би това ще ме превърне в страхливец в очите на повечето хора. Така да бъде. Е страхливо, ако спреш. Защото, може би, някой... Така да бъде. Аз съм си поставил границите. В крайна сметка, не, човек трябва да си поставя искам границите. Искам да те накарам да вярваш в нещо. Не бива да се притесняваме за себе си. Първо, защото истинският журналист трябва да е малко и мазохист. И второ, не се прави това за пари и за признание. Прави се, защото има хора, които са закачени много силно и здраво с идеята за справедливостта и истината. Но пак казано, без патетика, защото справедливостта и истината имат и те две страни. Не сеща, че някой път човек много бърка, когато реши да доказва истината и справедливостта.
Той сега се захваща с педофили, с семейните така дрязги, които ползват и децата за нападение на този или онзи родител. И най-лошото е, че ти си мислиш и в своя клип от вчера, че те съдат и си написал там, че едва ли не телевизионните журналисти някой ги подкрепя, защото за тях има голям гръб. Нали? Да, не е ли така? Не. Абсолютно не е. Точно само, обратното ти е... Ти си винаги бил, доколкото знам, външна продукция към телевизиите, в които си бил. Ами, което, точно което е малко по-различно от това да бъдеш свобода, директно на хранилка. Но когато, примерно, един много известен педофил, народен депутат, нали? Нова телевизия с нищо не ни подкрепи това. С нищо. Ние може си бяхме точно екип. Защото не си част от тях. Не, виж сега, не ми обяснявай защо нещата не могат да се получат и колко зле да ще бъдат как и в крайна се сметка получат, да, и как ще се прецака, всичко ще бъде осъден и в крайна сметка ще ми вземат всичко, накрая ще ме пребият и че накрая и ефект няма да има. Аз стига. Дължен... Ние ако тръгнем по този негативен път, ми дай да не се къпем, защото ще се омърсим пак, дай казвам, да не правим че... нищо, което в крайна сметка ще отиде за удо. Има само един единствен позитивизъм и това предположение, че има Бог. Ако има Бог, ще получиш твоята голяма награда. Ако но, няма, но не рискуваш... от Софийски районен съд. Ако няма Бог, рискуваш, е така. Нека да съм аз, той да е позитивен, аз да съм песимистен, защото познанието е печал. В нашата държава има стотици хиляди изключителни имена, които никой не помни. Те са си отишли мърцина. Това е думата, която се използва за тях. Особено по македонските войни там и по и желанието да махнат гръцкото влияние, желанието да махнат турците, големите предателства, точно след... И как бе, нали, наскоро правих мир, клип долу за Левски и историка, който ми гостуваше, много ясно описа с какви писма и с какви думи се обръща един Найден Геров, едни братя Георгиеви, едни... хора, които днес имаме, за дори Любен Каравелов. Да. С какви думи, в крайна сметка това е човека символ на чистота и ако човека символ на чистота, честност и смелост е бил оплюван и обругаван към датата и към дните на своето съществуване, то какво става за нас, които сме една прашинка, едно нищо? Не сме нищо, общо взето правим така, това, че, което се прави. Да, не знам, може би подходиш малко, търсиш признание, което... За какво признание става въпрос, крайна сметка? Кой да ти нещо евала да ти каже? Кажи ми, за какво работим, ако поне по-малко па признае някой да се намери да ти каже, абе, ти това не го направи лошо. Верно, истината беше на твоя страна. Това е признание. Еми, това е признанието, ама в крайна сметка то и то е малко с давност 24 часа. Трябва да се изконсумира бързо, защото до утре е забравено. Не, така че защото... не е готино това да се, нали, да се търси като цел. Признание. Какво значи признание? Добре, каква ти е цел? Това те питам, къде сте тръгнали? Аз изпитвам удоволствие от... Това е мазохизъм, братко. От тези материали просто изпитвам удоволствие, брат. Защо? Най-вече от продукцията сама по себе си. Когато аз сравнявам продукцията, която създавам с това във вторник или често понеделник вечер, когато започвам на белия лист да пиша сценария, с поемане на дъх. Поемам го този дъх и започвам да търся материали, да пиша сценарии, да каня гости, вече в последствие да записвам, да монтирам, да редактирам монтажа и накрая да правим завършен продукт с двамата души, които ми помагат. Това се случва между понеделник вечер и събота вечер. И след като съм поел въздух, имам чувството понеделник вечер, издишам събота вечер. И когато издишам събота вечер и между другото, той клипа на практика, нали, те хората го гледат като едно цяло, едни 30 минути цели, но за мен са много малки къщчета по много малко секунди, които аз съм работил къщче по къщче. И на практика почти не съм видял в крайна сметка целият продукт завършен. Почти виждам го завършен, почти когато хората го виждат завършен. И когато видя материала и той ми достави удоволствие от това, че тази работна седмица на мен и хората, които ми помагат, не е отишла за удо, еми това е удоволствието. Пък сега, дали ще получаваш евала, дали ще получаваш някакви такъв тип забележки, това е божа работа. В крайна сметка си това е много, много суетно е да, да търсиш. Значи той говори за единственото нещо, което се нарича дуенде. И това дуенде не е като артистичното и певческото дуенде,
А това е, че ти в края крещата от събота до неделя или понеделник там си успял да кажеш истината и тази истина те е напирала и не ти е давала да спиш. Това доенде, като лично удовлетворение, не е суета, а е нещо велико, грандиозно. Разбира се, за зрителите то не струва и Паурово перо. Виждат те, гледат го, нали? Радват ти се. Аз се опитвам хем да те поздравя с това, като правиш хем малко те слъна на земята, поради една проста причина. Човек като знае какво го очаква, той няма да се откаже. Не бива да се отказваш, когато имаш дете. Дори и детето да те намрази, нали? Смелостта и жена ти, нали? Нали има една в крайна смелост. Ето и като ти обичаш граници да рисуваш. Ето е границата на смелостта, ето е на глупостта. До тук стигам. И после се връщам от там, където съм дошъл. Стига. Трябва да има в крайна сметка, човек трябва да знае в каква държава живее и трябва да знае цената на това, което създаде, каква евентуално би могла да бъде. Шансът, когато направя, примерно, материал за педофили, в който има историята на 5 педофила. И започвам да се питам, какъв е шанса след някой, на един от тези 5, да му хрумне, да ме поздрави в гръб, Не. За това, че съм направил такъв материал. Не. След това правя за още 5 и почвам да ги гледам. Чак път толкова. Това е пътеката, колко е застрашена нашата работа. Не. Края крещата, път толкова ни е страх. Айде да се замислим. Трябва да се добре, в такъв случай стигаме до ситуация, в която имам човек, който ми разказва как значи момиче, което ми разказва как мъжът ти е принуден да се самоубие пред нея, докато тя е бременна в 7-я месец, защото ако не го направи, лоши неща ще се случат на нея и бебето. И той го прави. Този клип и това момиче се обръща първо към всички национални медии. Хакерът, който източи базата данни на десетки предприятия, на десетки институции, той се обръща, за да разкаже за този невиждан в цяла Европа теч на лични данни към всички медии. И едва, когато от всички получава или не, или нищо, едва тогава се обръща към Цанов. И Цанов почва да си мисли, защо всички тези големи медии, които сме описвали с гърбове, наднационални, корпоративни, олигархически, защо те не са посмяли да направят материал, който е очевидно интересен и който е очевидно грабващ и, Бога ми, има значение такъв тип история да бъде разказана, защо те не са го направили, какво ги е изплашило и респективно какъв е риска за мен, ако го направя и почваш да се филмираш. Може би няма от какво. Изплашиш, може би в крайна сметка нищо няма да ти се случи. Тях. Но въпросът е, то проблемът понякога дори не е в евентуалното последствие, а в параноята от него. Защото когато погледнеш коментарите под такъв клип и от 1000 коментара, 100 са Цанов, ти лут ли си, Цанов, защо ги правиш тези неща, Цанов, спирай с този тип материали, когато ти се обаждат близки, роднини и ти обясняват, спри да го правиш това нещо, ти в един момент, колкото и да се опитваш, защото аз се опитвам да се абстрахирам, не да се радвам, не да тъжа, не да нещо. Клипа е завършен, в крайна сметка качене, историята превършва, за да мога да създавам клип от нула на следващата седмица, трябва да го изчиста, да го делитна. Control-Alt-Delete. Не просто Delete. Control-Alt-Delete, за да мога да създавам нещо от нула. И се опитвам да клипа вече качен, да го забравям възможно най-бързо, за да продължа към следващия. Обаче не става, защото е твърде много. В някои клипове особено. Някои има, които са, нали, по-леки, по-такъв тип и шеговити съм правил и по-леки като съдържание, но след някои е особено тежко, защото за зрителя е интересно, може би, надявам се, грабващо спрямо целите ми, спрямо начина, по който се опитвам да представя, нали, цялата история, но в крайна сметка човека го гледа за 30 минути, подсъка с език и до там. Обаче, за мен и привикванията по офисите остават и дошъл си да ми кажеш, че ще се откажеш и че ще фанеш. Не, аз ти казах, просто съм си преценил докъде може това да продължава. Нали, в крайна сметка, аз не се оплаквам. Просто си казвам къде е моята граница. Тя е поставена и аз до нея ще стигна. Не може да поставиш граница. Ще ти кажа защо. Той ще спре да се занимава с педофили в деня, в който има дете. Това е най-големият оксиморон, който може да сетите. Именно тогава, когато имаш дете, си дължен да се бориш, да ги биеш, и да ги търсиш, и да ги намериш, и да ги показваш. Точно в момента, който ти имаш дете и се откажеш педофили, точно те тогава тържествуват, защото хем имаш дете.
Има един особен парадокс. Когато първоначално, защото на практика това, което Ален прави, е завършен готов случай и на полицията не й е нужно почти нищо отгоре. Той има чатовете, той има времето, в което педофилът е с момичето или момченцето и в което му описва какво иска да му прави и в това време се записва, а те се отстрани. С една дума, да. С една дума, това е сготвен случай. Това е готов, ти само трябва да напишеш, нали, там каквото е нужно, да отиде към прокуратурата и там да влезе в съда. Нищо не трябва разследване, не трябва СРС-та, не трябва нищо. Сготвен, готов случай. И първите няколко случая, аз бях сигурен, между другото, че ще има развитие такъв надъхан. И първите няколко случая, защото те вече бяха събрали 7-8 и ги отразихме в един клип. И всичко това по надлежния ред отива в полицията и оттам стига до еди кой си прокурор, който казва, няма данни за извършено престъпление. И аз го гледам това и викам, ева си майката, той ти описва, то беше с едно 10 годишно момченце. И той ти описва какво иска да му прави и се вижда с него и тръгва да го вкарва към входа, към тях, но нямат данни за извършено престъпление. И не само това, ами после самия Ален го привикаха и го вкараха в ареста за 24-ка. И това е момента, в който ти си... Какво става? Но, викаме, ще продължим да ги правим тези неща. Той още по-надъхан, 11-ти клас. Хайде ги питаме зрители, дали ги интересува... И в крайна сметка, какво ти казвам с това? Дали ги интересува твоите тегуби? Не, в случая не става въпрос за тегуба, защото аз не мога да кажа, че съм имал особена тегуба, с изключение на един-два раза. Да, но говоря за случаите с педофилите. 7-8 случая, никакъв резултат. Даже ти казват преди да се занимаваш и даже теб те арестуват. Не се занимавай, да. 22-3 случая по-късно. Събуждам се и ми пращат 100 души линкове. А виж какво става. 21 арестувани. Ама си ги приписаха на тях, нали? но въпрос е, американците имат един такъв термин, threshold. Някаква линия невидима, която трябва да се достигне, отвъд която ще бъде свършена работата. Същия този, за който бяха издали преписката, че няма данни за престъпление, същия този беше арестуван. И това ти казва, че те гледат това, което правим. И двама ни. Но ако го направиш веднъж, или ако го направиш два пъти... Или ако се откажеш за третия... Или ако се откажеш, да, ще прекъснат нещата. В този смисъл аз се мога да се похваля и да ни похваля, да го похваля. Смисъл от нашата работа има. Не за нас. Рано или късно се разбира, те се оплашват, прибират се в черупките си, други ги арестуват. Те първа има да ти чупят колата, те първа има да те викат, че ти си направил нещо лошо, нали? Те първа ще разбереш, че ченгетата не са на твоя страна и те първа ще разбереш, че най-висшите съдии са точно тези, които те процакват в съда, защото ако някой реши да плаща на съдии, той плаща на последна инстанция. Не плаща на първите. Първите инстанции обикновено работят добре. Но не искам да се притесня. Аз хем искам да го оплаша, хем да му кажа продължавай. Нали? Идеята е много проста. Оцелява се. И има две неща. Виж как аз пък искам да... Може би са ти досадно, не знам. Сега ще кажа, не прекъсвай Цанов. Нали? Никой у нас не убива журналисти. Ще ти кажа защо ти си се полъгал по имената Георги Стоев и Боби Цанков. Защото са и тарикати, освен това, в онзи смисъл на думата. Значи дано да не съм прав. Не, дано да съм прав. Когато видите, че журналиста го убиват, ама го убиват като поръчка, той обикновено дължи пари. Защото си е играл с момчетата, с които не бива да си игра. А това не е журналистика. Това трябва да го знаете. И не бива човек да взима някой лев от тея, които не бива да взима някой лев. Така, аз нямам конкретни страхове от убийства. Или няма да те убия. А по-скоро тя параноята, тя си идва и си отива в крайна сметка, но тя е от неизвестното повече, отколкото от нещо конкретно. Това е тревожност, човек, нали? Да. Една тревожност, която човек се разболява. Това вече трябва да внимаваш. Това е, нали, да го мислиш и да не знаеш откъде ще ти дойдеш, защото когато направиш достатъчно рискови материали, ти буквално не знаеш откъде, да. Какво и на кой може. Имаш да ли имущество твое? На твое име? Апартамент? Половинка. Половинка. По-добре да нямаш. Съвсем приятелски съвет. Има хора, които, те са обикновено бандити, но има и журналисти, които като ги осъдат, няма какво да им вземат.
Верно, нямаш твои пари, не мога получаваш хонорари, можеш да ги получаваш през фирми само. Ама то е невъзможно при мен, защото... То ставаш нелегален в финансово отношение. Ама при мен няма как да съм нелегален, защото Patreon е платформа, през която всичко е очевидно, нали, банковите транзакции, всичко в крайна сметка, аз им оплащам данъци. Не знам дали това може да бъде блокирано, но е много хубаво пък да го промениш с фирма, защото фирмите по-трудно се съдат, по друг начин минават нещата. Имаш, да. Не казваме ти съвсем сериозно, защото ние така. Аз 8-10 години нямам... Аз малко им влизам, не знам дали от зодията Овен, обаче малко им влизам с рогата. Респективно, като разбера примерно за делото си през това, че ми е назначен вече служебен адвокат, то тръгнал, аха, да ме осъдят. И аз си казвам, шом, така е тръгнал, аз ще си задържа служебния адвокат, няма да наемам свой. Разбираш ли? Това малко ме... Защото до такава степен, нали, съм убеден, че... За първи път в момента, нали? Така? Втори. За втори. Еми, добре, вече си гърмян заек. Идеята е, че не трябва да имаш твои неща, за да може все пак да се чувства спокойно. Не, съвсем сериозно. Съвсем сериозно. 8 години, 10 години аз... Аз в един момент имам... Аз нищо лошо не правя, защото няма какво... Иди го кажи. Не, аз нещо лошо правя, ли? Кажи ми ти на мен. Ти си ми колега, кажи нещо лошо направих нас. Ние сме хора, които работим без шапка. И това е една от най-големите награди. Не е ли така? Така е. Кажи какъв кеф е да мога да си кажеш какво си искаш. Верно е. Ма притеснен, ма побутнат, ма от тук, от татъка. То никога не е 100%. Викат ли те по офиси вече? Викат. Да, така е. Викат ти каже, това не го прави. Да, или не го продължавай, то вече е направено обикновено. За вече направено. Да, да. Оплачи се още нещо. Не, стига, стига. Живота е прекрасен, бе, човек. Стига. Ти просто набиваш, нали, завиваш към този завой, който води към една, нали, тъмна страна на това, с което се занимаваме. Но в крайна сметка, хубаво ли е, когато Карбовски строи църква, за която не казва на никой с месеци и с години, и по неведоми пътища тази църква е подпомогната с едни свежи, макар и скромни 1000 евро. Хубаво ли е, когато Крис Риска, комедианта, помага на момче с аутизъм да си купи тренажор, защото никой не му осигурява? Хубаво ли е, когато 84 годишен старец, който е старец само на години, иска да се състезава в Турция, държавата му дава 0 лева след 59 години трудов стаж и се намират някакви хора, които помагат на това? Ако забиеш ми и още такива 20-25 случая, в които имам някаква, нали, лична ангажираност. Когато просто видиш ефекта от това, което правиш в този диапазон, а не в този ъгъл, в който ти завиваш, нали, в тъмните и мрачни неща, е. Тогава, нали, това те вдига. Така е. И понеже има и тъмни и мрачни неща, които никога аз не занимавам публиката и ти не искаш да ги занимаваме, има един много прост въпрос. Заслужава ли си, Цанов? Заслужава ли си? Аз съм щастлив човек, така че си заслужава. Просто има определено усещане за пълнота от това, което правя. И знам, че това е много малък прозорец от живота ми, защото твърде дълго чаках, и ако имам голяма критика към само себе си, е това, че закъснях, да. Въпреки че може би на 24, на 30 нямаше да съм технически, нито интелектуално, нито подготвен за пресата, която идва, да създавам това, което сега създавам. Може би просто сега съм си в годините, в които ми е дадено да го направя това нещо. И знам, че прозорецът е малък. И знам, че аз когато правих това нещо, бях наясно, че бях си оставил едни парички за 5-6 месеца, ако това, което тръгвам да правя от нула, не тръгне, да мога да ги изкарам и после да се върна някъде да правя нещо. Но бях с ясното съзнание, че това е една от последните врати в живота ми от гледна точка на години, да започна нещо лудо, защото то е лудо. Лудо е да махнеш всичко, което до момента ти е изкарвал пари, за да започнеш YouTube канал от нула. Хората не го вярват, но то е така. Аз буквално първите 3-4 месеца абсолютно никакви реклами, абсолютно никакви Patreon, аз даже не знаех за съществуването на тази платформа. Нали, човек стига до един момент, в който осъзнава, че на 34 съм тогава и почвам да си мисля, аз това нещо си го мечтая и го фантазирам, ти го избори от 2013, но то за да се случи... Не е много. Да, нали? Само 7 години. Така. Но то за да се случи, някой трябва да направи крачката и някой трябва да жертва нещо в името на това. И съм много щастлив на практика, че тази последна вратичка, която аз си казах, аз вляза ли в руслото на това да работя за някой, да правя нещо за някой друг, аз вероятно
ако сега не изляза от това русло, ако сега не започна да правя това, което мисля, че ми е дадено свише и го усещам от себе си и искам да го правя, въпреки че не знам как точно ще изглежда то, на къде ще ме доведе, какви рискове, как ще се финансират тези неща в последствие. Първо да започнем, да тръгне, да го завъртим колелото, па после другото, нали, другото ще си се нагласи. Получили ти. И на 34 го започвам това нещо и викам, ако сега не го направя, то никога няма да го направя. Връщам се в това, което моите приятели наричат образно казано матрицата, връщам си се в матрицата и си живея в нея, защото съм бил фантазьор и това нещо не мога да се случи. Това, което се случва като реалност и като хора, които ме спират и като, нали, и краен ефект и ако щеш гледания, какво? Абонати, е много пъти над това, което съм си представил. Аз не никога. Кога ще си представя аз, че някой ще ме спре и ще ми каже, ей ти 20 000 и разпредели ги за добри, за добри неща, нали? Това... Значи, много ме напъва от няколко броя да разкажа нещо, което надявам се да е кратко, но искам и ти да го знаеш. Какво правим ние с Цанов, Тото до някъде и други колеги? Ние работим нещо, което се нарича Червения оркестър. 42-а година Гестапо е запушил всички пропагандни канали, освен фашистките. Червения оркестър, след като 70-на години след войната се разбира за него, руснаците го оповестят като едва ли не велика шпионска мрежа. Червения оркестър са няколко жени, немкини, студентки, които се опитват да опровергават гестаповската пропаганда, Гьобълс, и те го правят с техните средства. Върху плакатите на Луфтвафе, върху плакатите на военните плакати, върху призоваването за величието на немския фашистски гений, лепят малки листенца, с които им се подиграват, шегуват, се опровергават ги. Това е било голямата работа. Мемета правят, да. Тези жени, ще ви разкажа подробно за тях, са убити, защото техната дейност е продължила не повече от 2 месеца. Те веднага са били хванати. Повече от 2 месеца не са могли да работят. В този смисъл не е имало някаква съветска мрежа, но са наричали Червени оркестър, защото са работили и на територията на Франция, и на територията на Германия, и на Австрия. И тяхната цел е била само една. Онова, което се чува от пропагандната машина, да не е само то. В този смисъл Цанов, представям ви го кой е, той е Червения оркестър, който иска, освен онова, което се чува по телевизиите, което започва наистина сериозно да прилича на гестаповска пропаганда, по-лоша от комунистическата пропаганда, той се опитва и ние се опитваме да покажем друга гледна точка. Може би не винаги сме прави. Може би някой път сме подхлъзнати. Може би някой може да дойде тук и да се прави голяма жертва, па да е всъщност престъпника. И това се е случвало, нали? Но ние сме длъжни и това е нашето дуенде и тук няма нито пари, нито награда. Искаме да се говори, и завършвам, искаме да се говори и онова, което не ви се казва. Но не като самоцел, аз нямам за самоцел да бъда контра на това, което върви по мейнстрим медиите. То просто така се случва, защото аз не съм съгласен. Права забележка. Много права, защото ние не имаме намерение да опровергаем определена гестаповска медия. Просто искаме да кажем, че има друг човек, който мисли по друг начин. То съм аз, или то е той, или то е някой друг, който сме интервюирали. Да. Между другото, един от бъдещите клипове, които се работят в момента, се казва Русия има проблем. И то е... Едва ли ще видите такъв тип критика към Русия, конкретно към Путин, дори по медии контролирани от Америка за България. Но това е моя критика. Не е на някой, който ми я спуска. Не е на някое шефче. Не е на някой бащица. Това е моя лична критика и това е материал, по който работя от много време и се работи и други момчета работят. Следващия клип след този ще се казва Америка има проблем. Но това няма да е защото някой ми дава 4000 лева или нещо такова. Това ще е защото аз го виждам и аз го мисля и аз ще съм го работил не по-малко от 50 часа, за да създам този материал, плюс още 50 на моите хора. А следващия ще бъде за Китай. Кое те движи? Къде? Какво е горивото на това, маторче? Кое? В детайл искам да ми го обясниш. Кое те кара да го правиш? Чакай, това не са кентите.
Искаш ли ти кажа аз кое? Защото ти не ме питаш нищо. То може ли да го измериш? Аз, примерно, се питам как този, който ме съди, с каква линейка измери, че съм му наранил чувствата точно на стойност 20 хиляди? За този... да могат да запушат. На този принцип, как, с коя линейка точно да измеря... С коя линейка да измеря удоволствието събота вечер, когато видя резултата от труда си? Как тръгва твоето моторче? Как, откъде тая... Едното към второ... Единия клип води към себе си въпроси, които са достатъчни за материал за втория клип. Не, като като начало. Кое ти пали искрата? Тук ще стигнем до почти езотерични теми, ако трябва да... Защото то е същото, Мартине, което ме води в фитнеса да си скъсам газа от трениране. То е абсолютно същото. То е живеца, то е желанието да се подобряваш, то е начина да се изразяваш по различни начини. Ако можех да пея, щях и да пея, уви не мога. Ще ми кажеш дали съм прав. Гледаш ли телевизия? Виждаш ли някой път, като някой говори ужасяващи глупости? Той говори гадости, извратени неща, исторически неправилно, грозно. Виждаш как той... Последно на 3 март по нова телевизия. Бяха ги събрали всички, не знам дали... Ето това е. Дали го видя. Защото това го виждат 4 милиона човека, но само в него, в мене и в още десетина така гръмва желанието да кажем, абе, ей... Поставя, специално да поздравим една жена от Пловдив, която съм сигурен, че ще гледа това, която гордо заяви, че Украина ни е освободила. Не знам дали си го гледа. Журналистът я пита, вие, нали, какво празнувате тук? Това, че Украина ни е освободила от турско робство. Когато видиш това гестапо как работи, когато видиш, че в фалшификатора от черния кос, един стар соцфилм, и там се говори за гейове, дали думата педераст беше вкарана. Там се говори в социалистическо време, дето всичко беше забранено. А сега не мога да се каже нищо. Ето тогава човек се сеща и си казва, абе, вие къде ме вкарвате? Ти не помниш много добре кой знае време. Пак ти казвам, че моето не е за да бъда умишлена контра на тези хора. Кой знае, някой ден може да ни се засекат позициите. Ти си най-умишлената контра на света. Да, това съм... Добре се справяш. Сега единството, което ти трябва е юридически отдел. Нали? Да. Да те питам. Питай. Откъде ги намираш те образи? Сигурно за хиляден път те пита това въпрос, обаче откъде? За розата, за двете момичета, дето убили една баба в Сливенския затвор, за всичките образи, с които аз съм израснал, защото има и предвид, че това кога беше отечествен фронт, кога беше отечествен фронт, кои години? 2006-2012. Аз 2006 съм на 20 и тогава съм втори курс журналистика и смятай с какви очи съм гледал това, защото още тогава не съм вече имал такъв интерес към новини и към публицистика и Цветанка Ризова неделя вечер да говори някакви невероятни дълбокомислени неща с топ гост. Още тогава не ми е било това интересно. Интересно би било, да. Още тогава ми е било интересно да видя Карбовски кой образ този път е. Нали, може да се каже, че моето журналистическо, така да се каже, ампула до голяма степен е повлияно от това, което съм видял тогава. Дори да не децевика, трябва да се признае. Ти знаеш ли, че ако снимаш само политици, рано или късно ще станеш... шеф на агенция, шеф на това, какво ти трябва, ще се обвъртолиш, с тях ще се разбереш. Снимаш и само обикновени хора, е много голямо нещо. Те ще те забравят след няколко години. Въпросът е, че ти това си искал да правиш. И всъщност историите на обикновени хора са били резултата от политиките, правени в тази страна, и от предателствата, правени в тази страна. Това беше. Освен това, с политиките бе малко сухичко, братко. По-сухичко, те лъжат непрекъснато. Сухичко ми иде. Тук по какъв различен начин да покажа този човек, който, нали, той си изградил някакъв образ. Може да им влизаш твърдо. Обаче те после пара има да дойдат. Няма да идват. Да. На Кирил Петков, що мейли му написах, му предлагах въпросите да бъдат предварително, ще ги говорим, няма да излизаме от въпроса, което не съм предлагал на никой друг. Ще си направим сценарий. Квото кажете, това ще бъде. Няма въобще, ето, предаваме се предварително и няма въобще да ви засичаме с въпроси, които не искате да чуете. Не, аз мисля, че той е сравнително... лесен. Да. Ще дойде. Подозирам го като вариант.
Не. Като най-вероятно, ако му тръгнат процентите надолу, обикновено такъв тип хора, да, нали, да, като форма като на кризис, закъсат, като закъсат. Да. Като закъсат идват. Има и нещо друго. У нас още няма и не са се научили, обаче Цанов ще ги роди. Те ще бъдат политически папараци с некои лев и малко по-хубава камера, с малко повече упоритост. Съветвам това младо поколение, което иска да бъде журналисти, да не снима светски новини и предавания за мода да прави, а да отида се чуче на 2-3 адреса, които всички знаеме, и там да снимате кой излиза и кой влиза, ще бъде достатъчно за едно силно предаване на Цанов. Защото политическата папаращина у нас е много забранена. Няма къде да се излучи. Обаче сега ви подсказвам нещо. Направи, намери някой, който да работи добре с фотокамера, да има малко търпение, много малко е нужно. Страшно малко ще е нужно. Ще викнем Христо Грозев. И то това ще... също, нали? Вижте, някои хора получават и награди. И Оскари получават. Това като човека, те връщам на последния ми клип, 84 годишен Петър Величков се казва, на 84 години, 60 години в леката атлетика, 59 години преподавател, 5 от които в Африка, 5 езика знае и до днес, от които португалски я учи специално по линия на компартията, за да може да отиде да обучава пак по линия на компартията африканчетата, връща се, пълни няколко кофи буквално с медалите си и това не стига до... В следващия момент му трябват едни 370 лева, 370 за правото да участва, което включва транспорт до Турция и е едно преспиване там. И цялата федерация с всичките си сили му казва, нямаме ги, нямаме ги тези 370, да, не може да ги осигурим. Така че... Има теми, братко, които трябва да разработим. И те са в твоята стилистика. Примерно, оня ден си говорихме с една Анастасия Гешева. Помниш ли, че клонираха едно време една овца? Доли? Доли. После това замлъкна. Има теми, които не се изговарят в общественото пространство. Ето, тези теми трябва да разработиш. Чувал ли си за CRISPR? Не. CRISPR е технология на генетичната ножица, която на пръв поглед звучи изключително добре, защото ако ти на едно дете му хванеш в зародиш и може да изолираш точно гена, причиняващ аутизъм, и с тази ножица да кръцнеш тия два гена, да сложиш два читави и да си го върнеш, това означава, че спестяваш неимоверно страдание на едно същество, в което в крайна сметка... И държавата. Да. Въпросът е, че същата тази ножица, която е в много напреднала фаза вече, може да бъде ползвана за нещо друго. Може майката на бъдещия Мартин Карбовски да иска да е с сини очи, да иска да е... Да не е късоглед, пример. Да не е късоглед. Да е висок, здрав, як. И свръхинтелигентен, което също може да бъде програмирано изначално по този начин. И е достатъчно на практика 1% от хората да се изкушат да тръгнат по този път и ти създаваш автоматично едно общество от свръхинтелигентни, свръхможещи алфи, да, с които ние с всичките си недъзи, така както ни ги е дал нашия отец, нашия създател, ние не може да се сравноваваме на пазарен принцип, ако щеш, да, включително с тях. И сега стигаме до големия дебат. Ако от едната страна имаш възможността да премахнеш болести и аз съм събирал благотворителности за деца, невероятни страдания, и дори след сумите, които съм успял да събера, най-вероятно те ще продължат и няма никаква сигурност, че изобщо до някакво лечение ще се стигне. Ако това може да бъде изолирано, ако това може да бъде спасено, ако това може да бъде спестено, но цената е другото, ние това ще го приемем ли? И още повече, ние ако не го приемем, някой друг дали няма да го направи? И това автоматично да вкара в нас в неизгодната позиция да сме подчинени на тези, които го направят. Не само неизгодната позиция. Теми... Място за много алфи няма. И доколкото вие, нашите интелигентни зрители, сте чели Олдъс Хъксли, в прекрасния нов свят на някои хора, отгледани в бутилки, ще се добавят такива гени, че те да превъзхожат останалите, а на други могат да се махат, понеже няма да ни трябват много алфия, ще ни трябват много водопроводчици и тях ще ги наричаме какво? Омеги. Чел ли си прекрасния нов свят? Това е, за което ти говориш. Ножица на CRISPR или на
Кристофър или който иде там. Там в тази книга се разказва как се създават новите бебета и те, е ясно, на този конвер са алфите, тук са бети, тук са гамите. Гамите бяха счетоводители. Те така бяха направени, че да могат да работят с бумаги. Да благодарим на всички православни, католически, протестантски пастори, които са основния легион всички заедно, които държат в момента прокарването на това. Защото то е по-страшно от джендърството. В крайна сметка джендърството... Кой се опитва да го прокара това, обаче? Аз не съм чул. Ами то всичко преминава като... Има няколко компании, които, няколко корпорации, разбира се, които работят вече с технологията CRISPR и тя на практика е доказана, просто чака легализация, за да влезе в употреба. И сега се, сега се работи през лобизма. Малко да бъде... Конспирации. И как конспирации? Да, то е доказано. Нека хората чукни в Google Designer Babies. Какво означава Designer Babies? Ще ти излезе. Даже имаше няколко... Да, предлага ли се като услуга вече? Между другото, сигурно се предлага, ще ви кажа, защо последните филми покрай Оскарите, двама мъже се опитват да имат дете. И те, между другото, си го модифицират, взимат едно корейско семейство, примерно, там се прави детето, а детето те го модифицират и го взимат модифицирано. Филмите, так, вече това не подготвят, виждам го вече. Малко ме е страх да не залиташ много по теория на конспирацията, но пък... Все повече забелязвам, че неговата конспирация се оказва верна и потвърдена от няколко вече източника. Да, така че да благодарим на тези хора, защото те са ни последния щит. Аз не съм чул някой, който ни защитава от това, но както и да е. Говорихме си пак с друг гост тук. Как тези хора като Джордж Сорос са толкова възрастни и здрави? Е, ти бе буташ съвсем в конспирациите за различните теории. Не, въпросът си седи. Къде те бутам, не знам, но въпросът си седи. Значи, гледаш го, имаме родини, те си отият. 70-75, да, ще ти кажа, ще ти кажа една история. Тие са на по 90. Гостуваха ми не един... Не, да, гостуваха ми 4 души. Общото между които беше, че всички са минали през трансплантация на орган. Един от тях на два, на сърце и на бъбрек. И в разработката на клипа попаднах на темата, че Ротшилд, мисля, че беше, или Рокфелер, Рокфелер. За 101 си години беше сменил 6 сърца. 6 сърца. И от колко години е почнал да си ги сменя? И историята не предлага едва такъв тип... Едва ли той има 6 сърца едновременно? Не може дори и той да притежава 6 сърца. И почваш, нали, да си мислиш как за едни няма, защото тези хора са чакали с години трансплантация и описват хемодиализата в най-ужасяващите и описания. Например, това шишенце вода трябва да ти стигне по възможност за ден и половина. Това шишенце в най-голямата жега. Да. И това с години наред. И с всичките странични ефекти от това да лишаваш тялото си от подходяща хидратация. И, нали, почваш да си мислиш как за едни има 6 сърца, а за други няма един бъбрек. Тук пак те връщам към CRISPR технологията. Бяха направили на един американец, присъдиха му сърце от прасе. Да. И в интерес на истината си поживя 8-9 месеца човека, да, и почина. Аз с този отворен въпрос завърших, доколкото си изпълням клипа. Пак за тази цена. Кога човекът спира да бъде човек? Колко части, колко чакри трябва да му смениш, за да не е това, което е имал предвид Всевишния, когато е създал? И обратното, ако присъдиш сърце от нище спрямо нас, животно. Нищо му няма. Нищо тяло, му няма на човек. Същия си не е. Не знаеш. Това са много... Това са много малко, но и други с човешки сърца грухти. Са много финни неща, които не знам дали трябва да пипаме. Друга тема, която искам да направиш. Аз тук вече му давам задачи на човека. Той, между другото, много по-добре работи от нас, но имаш една динамика, която много ми харесва и монтираш много. Това, че го правиш сам, пък още повече ме възхищава. Добре, бе, разбрах, че не е сам, а си започнал сам. Искам да намерим с тебе един човек, който е минал един транзишън от мъж към жена. Там, където няма връщане. И този човек има много такива истории. Има връщане, жената... като ми гостува един дето... Как се казваш този, който ми гостува? Тихомир, така да. Тихомир, Мелиса е пак Тихомир и следващата година ще е пак не, Мелиса. Транзишъна не е при него истински, защото има едно кръцване там. Ей, да, да.
Не, черевца. Те и тези черевца се изграждат. Нали пък ми гостува. Гледал ли си? Гостуваха ми две момичета 15 годишни, които бяха тръгнали по пътя на това да стават мъже. Така? Присъстваше отец си, който исках да реагира на, на тази тяхна история. И се видях с едно от тези, те държат да бъдат наричани момчета. Момичета, които искат да стават мъже. Така? Само, да, само да си го представиш. Да. И кой плаща? Родителите. Родителите? Да. Не е по каса. Не, искам ли да е по каса? Искам ли да е по каса? И се видях наскоро с едно от тези деца. Трябва ти кажа, че какво нещо са хормоните. На 16 години. Какво? На 16 години това момиче... Е вече яко като тебе. По-яко. Да. По-широки рамене. По-дълбок глас. Да. Адамова ябълка се показва. Така. Четвъртите челюст. Така. Което идва да ти покаже днешната медицина какво мога да направи с теб. И вече не знам дали си е изградил това, което иска да си изгради с една помпичка стават нещата. Не съм, нали, питал такъв тип неща, но е възможно буквално, ако не искаме да знаеш... проследим, защото сме в началото на това проследяване. 15 годишната иска да стане 16 годишен. Това за 2 години става и после обаче 16 годишната или 18 годишният, тук вече говорим в мъжки род, иска отново да се върне, да си върне вагинката. Какво правим, ако тя иска да си върне вагинката? Отново хормони, както Тихомир. Така е. Затова казвам, че това е цялата тази лудост е абсолютно. Нали, затова ги чертахме тук линиите и границите, които са отдавна в тази посока. Така е. Джордан Питърсън наскоро имаше такава гостенка, но вече с отрязани гърди. Той го обяснява и по много... Все пак човека е клиничен психолог. Да. И го обяснява по много различни начини. Нали, какво би могло да я накара в тези години, в които тя е взела решение евентуално да тръгне по този път. Нали, той го обяснява от психологическа гледна точка, как момичето започва да завижда на момчетата, че стават по-силни. Как пък тя, нали, изначално си има някакви неща и малко като се появят и ани, дето танцуват в училищата, да, с цветни пера. В гъза. С пера. А така, и малко като се обясни, нали, че... Да. Нали, и се побутнали. И, ти видиш... и тя вече като се усети, то минало. Да. Отрязано. Отрязано и... червцето. Аз ти благодаря много за това гостуване и ти предлагам сега ще бъдем по-конкретни. Дай, искам да разбера какво ще стане с твоите дела. Трябва да знаеш историята на Лени Брюс, който е един... Трябва да се видим 4-5 годините, те се влачат, да, обикно. Но винаги има развитие. Лени Брюс е един от най-великите стендъп комици в щатите. Той е много готин еврей. И последните си шоута преди да се самоубие, той нещо за кого говори. Само за делата си. И той губи публика, губи приятели, губи такова, само защото американската система го смачква с дела. Лени Брюс е един от най-трагичните образи в американската журналистика, защото самия филм е на Боб Фос и е филм Анкета. И всъщност това е един полудокументален филм. Играе го Дъстин Хофман, който вече беше канцелиран от хората, които искат да канцелират и нас. Подобно на Мел Гибсън, който създаде един шедьовър 2004-та и плати цената за него. Могат хората да видят. Поне играе в някакви глупави филми, кой е... да ме се появява в най-дълнопробни неща. Но Дъстин Хофман вече не се появява. Тебе какво ти се прави? Ти си е 3-6 и още нямаш деца. Така е. Ако ще сме някакви традиционисти, консерватор, така е, така съм дължи е, да ти кажа, стегай се малко. Абсолютно, имаш закъснявам. И гадже поне. И това ли няма да кажеш? Имам, с Криспър ще го не да, той пази в тайни лични си живот. Да. Вече се е превърна в такова. Така, пази си между другото хората, но и хората трябва да те пазят те. Най-лошото, което си прочел за себе си. Ами, аз първо не чета много коментари, чета, как ти казах за събота вечер, когато пускам клип, след час и половина, каквото да видиш тенденцията. Е, да видя тенденцията, но за да мога да изтрия всичко и да започна на нула, не трябва да се забивам в четена на коментари, пак и те са стотици, често хиляди. И са провокативни. Да, просто често провокативни. Са някои, да. Но все пак най-лошото за себе си. Да, не знам, може... Да... Каза за мене. Това за, шегите на тема пол, принадлежност полова, са част от моята свобода. Вицовете, подигравката с блондинките, вулва хипнотика, тип разговора, нали?
Става дума за жени, които можеш да закачиш така и да се шегуваш с тяхната глупост. Това вече е забранено. Това е най-обидното за мен. Но с нали, условието, че съм съгласен с това, което казваш, има и друга крайност, която пък на мен не ми харесва. Например, това, което Слави направи за Лена, както и да ми го облича като някаква политическа или някаква сатира, тук вече не говорим за провокация от страна на водещ към политик. Тук е политик към политик и още повече мъж към жена. Грозно ми беше. На мен това ми мина, нали, някакви естетически, в крайна сметка, трябва да си сложиш някаква граница, отвъд която, да, в крайна сметка, не е така, грозно беше. Поне за мен беше грозно. Песента е смешна. Тя е гадна, неприятна, гнусна, обаче Да. Смешна е. Ето, гадна, неприятна, гнусна, точно. Ама смешна? В смисъл, аз мисля, че свободата ще се развива в някаква геометрична прогресия, а тя се оказва, че заради следващите поколения тя леко почва да се запушва. Сега приемам, че той е прав. Може би аз съм прав. Но в голяма степен свободата се запушва и заради тия... Ама то свобода е и кое е това животно? Чеченеца. Свобода е. Той това е свобода в крайна сметка. Ти представиш си... Ние, излизайки и критикувайки това, че човек, който буквално с няколко крясъка чеченеца, ние дори не критикуваме самия него. Ние критикуваме чувството и плодородната почва такъв човек да може да измести. Едно момче беше станал сега шампион по математика. Да. Никой, ако се разходи, никой няма да го познае. А чеченеца познат. Проблема не е в него. Даже аз се запознах с него. Трябва да има държавна политика за момчето, а чеченеца да бъде по-избутан. Така, така че ако ние не сложим някаква граница на това, кое е... Не да го изтрием. Не да му заведем дело, а просто да изкажем наше лично мнение, че това е грозно, а това пък не е... Не бива да има граница, Ценов. Трябва да... Значи границата е в твоята глава. Повечето хора приемат, че истината е нещо неочтиво. Не е възпитано вече да се говори по някои теми. Не е възпитано да се казват някои думи. Думите, значи, са набор от срички. Те сами по себе си не могат да носят... Дори в семиотиката си не биха могли да носят обида. Но ето това се превръща в общоприето и това е много пресетено. Да, предишният ти въпрос беше кое най-много ме е обидил. Нали? Да. Ако думите не носеха обида и не можеха да нараняват, ти нямаше да ми зададеш въпроса кое най-много ме е обидил. Това е, нали? Защото това ти работиш и получаваш удари. А не, който работи, получава слава удари. Слава Богу, основно чрез думи. Така че... Крис, този... Дето го... Уил Смит... Кого удари Уил Смит? Удари Крис Рок и Крис Рок каза, който вика, смята, че думите болят, когато някой ти каже, не е бил никога удрен в лицето. Дай да те видиме политически как си. Ти за Европейски съюз ли си? За еврото ли си? Да, не е така един кратък близ да видиме твоята ориентация. Аз съм за Европейски съюз, но не този. Като Европейски съюз... Нещата, които имаме за даденост, е твърде лесно да ги игнорираме. Европейския съюз даде нещо много на Европа, което Европа никога не е имала до тогава. И то се нарича мир. Браво. Хубаво. Колко войни... Аз съм... Пропагандно, но добро. Ами... Давай. От създаването на Европейския съюз до тогава, до ден днешен, не знам, французи да са нападали, германци, немци, французи, немци, англичани, нещо. В момента нападнаха... Оставаме, това е отделна, вече отделен. Едни нападнаха други, но това е като отделна тема трябва да бъде. Ако гледаме като единичен политически субект, Европейския съюз гарантира това, което Европа никога не е имало, и то е мир. Къде е проблема? Къде ти е това с границата, която отдавна е мината? Да. Която граница отдавна е мината. Да. Ако говорим просто за икономическо и политическо сътрудничество, за да няма войни и в крайна сметка стоки, капитали, хора да пътуват свободно, ако това го сложим от тази страна и Европейския съюз беше само това, щях да съм най-големия такъв европейски... федералист, сигурно, с днешна дата. Подръжник. Подръжник, да. А проблемът идва кога е тук. Се минава едно плато. Да, се минава едно плато и почва вече да стигат крайностите, които почват да ти налагат... Те не са крайностите, те са някакви излишности. Те са в крайна сметка излишности. Фалира банка, обаче тази шефката на банката занимава с ЛГБТ
функции. Разбираш? Те се занимават с феноменални имаше глупости. Имаше такива, нали, нормативи европейски за какви трябва да са корнишоните, да. Какви трябва беше да са краставичките. Беше преувеличено, това руснаците ни го на така. Хибридно беше. Във всеки случай ми идва на Нагорно. Ето сега новото 200. Шведите да се опитат да прокарат ангро Истанбулската конвенция на европейско ниво, което автоматично да значи признаване от всички страни членки. Да. Това вече ми идва на Нагорно. Да, и защо се прави? И как това ще ни нахрани? И колко по-щастливи ще бъдем от това? Да. Не, но... и другото... А при положение, че той се бори срещу насилието от деца и жени и те започват него да го тормозкат. Разбирате ли за какво става дума? Той няма НПО, което да печели от грантове от Запад да се бори с насилието по принцип. Цанов се бори с едно определено насилие в едно определено семейство и там започват да го мачкат него и мъжа, който също е насилника, предполага се, че е насилник. Да, така предполага се. Добре сте. Съставомерно кое и да, кое не. Кое е. Но, да, тук и между другото една друга тема, освен, нали, джендър пропагандата, която е очевидна, освен опита вече за крайностите с украинските знамена, абсолютно навсякъде, абсолютно всеки трябва да бъде украинец, абсолютно всичко трябва да бъде в името на тази държава. Те, не случайно чехите излязоха и казаха, ти на кой си премиер, бе, на Украина или на нас, ти чии интереси си се клел да защитаваш. Да. Нали, тези крайности ми идват на Нагорно. Знаеш, и другото... нашето оръжие, което отиде тайно за натам. Няма против да се праща оръжие, но ние трябваше да знаем. За да може да кажем против сме или да може да кажем ура. Не може да не знаем, че отиват боеприпаси в тази посока. И нещо друго. Парите, които се раздават там. Това, между другото, не е тема. Парите на вече изградената няколко поколения европейска от никого не избрана европейска бюрокрация и хилядите еврочиновници с десетки хилядите заплати, които ние трябва да плащаме. Не са избрани от никого. Имаше, един ютубър, наш колега, който беше направил клип: "Хей, здравейте, скъпи приятели! Тази вечер ще се изказва Урсула фон дер Лайен за състоянието на Европейския съюз. Аз нямам търпение да го видя. Нямайте търпение и вие." И това като го видиш това нещо, и то, нали, ти обичаш да правиш аналогии с това време. О, да. И тази аналогия просто, то е неизбежно да не. А видиш, това е. Да. Нали, и... прибира се... Е, това е границата, за която говорим. Те се казват организацията Девите на Хитлер. Прибира се момичето, което е на 17 години и майка му вика: "Бе, какво?" И тя вика: "Ми бременна съм." А те са били на нещо като лагер военен. Девите на Хитлер, женски лагер за момичета, които са част от Хитлер-Юген, примерно. Или подобна. И тя казва: "Е, добре, сега това как така стана?" И тя казва, малото момиче казва: "Аз ще родя на нашия фюрер Невиц. Ще родя на нашия фюрер войник, който ще умре за него. И не желая ти, майко, да ми говориш, защото ти си предателка на национал-социалистическите идеи." Ето това облъчване, тази екстравагантна концепция, която винаги се обръща срещу семейство, срещу роднини, срещу нормалното, трудно го дефинираме, но горе-долу знаем кое, се случи и при фашизма, и при комунизма, където Павлик Морозов предаде баща си, защото беше, нали, беше там твърде богат за тази революция. И сега се случва същото. Радвайте се и вие, защото Урсула сега ще говори за състоянието на Европейския съюз. Това е пропагандата, срещу която скача Цанов и срещу която скачам и аз. И между другото, ние го правим, прави се да ни направите забележка, ние го правим с технологията на самите американци. И слава Богу, защото ако беха руснаци, ще да ни забърнат много по-бързо, отколкото сега ще ни забърнат. А, това е в интерес на истината, което е направено от Запада и което ние трябва да признаем, то е огромно нещо. Това са огромни мозъци. Технология, огромни... което служи да, и на свободата. Да, в крайна сметка. Но у нас свободата е леко забранена, защото там имаш, в щатите имаш Джо Роган, Питърсън, тия, имаш поне 23 човека, Бен Шапиро, имаш 23 човека, които говорят свободно. Дори си издържат това, дори правят чудеса с парите си. А у нас това има голям риск. Ние, поне сме подмазвачи, искаме да се харесаме на големия брат, хора като теб и мене да бъдат изтрити, само да се харесаме, не че толкова пречи. Ако, нали, влезем в дебрите на американската политика, може би проблема е в Републиканската партия, че е твърде пасивна,
за да даде наднационален отпор на това, което демократическата прави. Защото имаме финансиране, очевидно провокирано от едната партия, очевидно пренасочвано, и те даже не от самата партия тя да извади пари, а просто обръчите около нея. Аз няма да забравя, когато правих материала за Джордж Сорос, как той ранните 2000, около 2001-2002, ясно казва, че е финансирал армията в Украйна. Частно лице, почва да си чече, какво? Частно лице, Хиларито го мъкнеше по Хаити, по тези държави, които сам той е по-богат от цялата държава, да им строи болници. Ето това е Чичо Джордж, той ще ви построи болница, това е Чичо Джордж, той ще оправи тук от земетресението. И в крайна сметка Чичо Джордж решава и в този американски, между другото, документален филм, решава да спонсорира армията на друга суверенна държава. И това почва, викам, че е малко, това е малко странно. Частно лице, което каква работа има той? Ще ви купим танк. Ще ви купим няколко танка. Да. Елате да ви дам един танк. Да. И виждаш, че това, нали, което сега се случва в... и то е ужасно, то е мега ужасно и от страна на Путин, за което ще си подготвя специален клип, но то не започва от 20 и там, кой беше четвърти или втори или нещо. Да. То си започва много отдавна. Да финансира частно лице армията на друга държава, това ми идва на него. И не само това, беше финансиран украинския национализъм, нещо, което в България се потиска всячески. Българският национализъм е смачкан и наритан с мръсни обувки в ъгъла. А там нарочно беше финансиран и много поощряван украинския национализъм, който, ако прочетете малко история, не само Цанов, и ние трябва да четеме, там има ужасяваща традиция на жестокост помежду им. И те не са се разбрали какво да бъде Украина и как. Самите да нацисти се очудват от жестокостта на, нали, на тамошните, когато се избива на Баби Ротли, как се нарича? Баби Яр, да. Се наричаш. Какво правят те със собствените си евреи? Това е, да. Това е тъжна истина, да. А иначе, как си ориентиран политически? То е провокативен въпрос. Ти за кого гласуваш? Гъбено. А? Гъбено съм ориентиран. Гъбено? Гъбено, да. Сега го дават... Идеално, ходиш за гъби. Идеално време. Не, няма да ходя за гъби. Има си една, слава Богу, не я махнаха отметка. Не подкрепям никого. Що бе? Защото не подкрепям никого. Ти си направиш една грешка, която нашето поколение направи. Ние се отказахме от властта. Властта в квадратчето е сент, началото на някакъв опит за взимане. Аз съм пътувал, Мартине, с стотици километри, само за да се върна в деня там от някъде си, за да си упражня правото на глас. Ей, това какво? Съм го правил много пъти. Сам достатъчно че, пъти. Че има една работа, която никой не ти зачита, докато почне се получава работата. Това с гласуването е същото. Ами да, с гласуването не подкрепям никого същото. Не може да си аполитичен. При не, това не е аполитичност. Това е позиция. Ще приема дори да си от ДБ, защото искаш промяна в съдебната система. Поне да знаем, като получаваме призовка, поне да знаем кой за какво, как, по кой ще ни съди. И този член какъв е. Ти се оплака в твоя клип. Аз цел живот получавам едни хвърчащи неща и се обаждам на пет адвоката, като разбереме кой какво ти търси. Нали? Трябва да се явиш, па трябва да се такош. Абе... Що ти за кой ще гласуваш? Ще гласуваш ли? Ще гласувам, разбира за кой ще се. Гласуваш? Винаги ще гласувам. Тайна ли е за кой ще гласуваш? Ами нещо, аз те провокирах и ти можеш да ме провокираш. Аз смятам, че държавата се управлява от педали. И трябва да смеят десни педали с леви педали. Това е колелото на историята, то така се върти с десни педали и с леви педали. Това е на Тошко Родинов и на Николай Русаки в един скетч преди много години. Знам, че е авторството, нали, да не кажа, че го използвам. И сега е ред на едни по-леви педали да управляват. Да. Ако имаме хора, като ние се нуждаем, много важно е да имаме ляв проект, и понеже Корнелият се опитва да го изтрепе този ляв проект, ние трябва да се огледаме и да видим дали пък левицата тия, дето са, те са люспи, но да видим дали пък те не могат да поиграят малко. Спомням си един клип. И Възраждане. Не може да си казва Възраждане. Кажи. А чакай са, нали, десния Мартин Карбовски, какъв ляв проект. Ама десния, аз не гледам на политиците като Левски и ЦСКА. Аз гледам кой ще ми свърши работа и кой в момента е надделял, за да мога да върнем малко баланс. Лодката е наклонена много надясно в момента, много либерално. То при нас са обърнати между другото полюсите. Либералите би трябвало да са леви, а БСП би трябвало да е лява, а тя у нас е много дясна между другото.
Гледай само плоския данък. Та в този смисъл, ако се ориентираш в това пространство, в момента лодката е наклонена на много наебемти страна и тия ДБ-та и ПП-та трябва да бъдат наистина уравновесени. А те не са ли в голяма степен ляво-либерали, от които ти искаш да бягаш? Именно, аз винаги бягам, защото съм десен от това, разбираш ли? Но тук вече няма че не какво харесам аз. Въпросът е лодката да не глътнеме вода. Разбираш? Между другото, в американската култура има едно нещо наречено endorsements. Endorsements значи, че аз съм, да кажем, Time Magazine или някое друго списание, което има всички права да се нарече обективно, но когато дойдат избори, ние си казваме чисто сърдечно. Нашата редакция, нашето издание ще подкрепи в повечето случаи кандидата на демократите. Даже има едни изчисления, че от 120 основни... от 120, да кажем, основни издания, 115 подкрепяха Байден сега на последното, 5 подкрепяха Тръмп. Така, такова е съотношението в медиите и има известна, тя може би е цинична честност, в крайна сметка, защото от какво са ти дали, за да направиш това публично изявление, че ти очевидно, нали, кой подкрепяш, но в крайна сметка пък е и достойно до някаква степен. Значи, така че, може би трябва да го направим тук. Не, ясно. Дълго време твърдях, да, въпросът е дали година, това не трябва стане у нас. Борисов е новото синьо, новото СДС. И той, понеже говореше и сваляше много нивото на езика, почнахме да го харесаме всичките. Все като беше кмет. В един момент аз осъзнах, че този управлява 20 години. На 10-та година започва да ми става много интересно как така се получава тази история. И започнахме да тискаме на другата страна. Ако Възраждане, примерно, вземат страшно много силно властта и започнат да наклонят лодката в друга посока, аз разбира, че трябва да гласувам в другата посока. Апелирам всички да гласуват за баланс. Не балансирано, а за баланс, защото иначе ще глътнем вода. У нас се оказва, че ние сме slave able. Обичаме да сме роби на една партия около 30 години. Така бяхме на Живковата партия, така бяхме и на Бойковата партия. С кратък промежуток през 90-те, което бяхме свободни. Защото Бойковата партия управлява почти колкото Живков вече, хора. Бойковата партия управлява твърде много пари и твърде дълго време, почти колкото Живков. В този смисъл не искаме да махнем Борисов. И тие като дойдоха, на Проми настръхнаха косите. Е, верно. И те така наклониха с даването на оръжие за Украйна, че ние трябва на всяка цена да балансираме тяхното присъствие. На всяка цена. То е твърде проамериканско и ние нямаме никаква полза от това. Защото ще станем фронтова държава. И затова аз смятам, че е хубаво сега, що ме питаш и ме провокираш, ето аз ти казвам честно. Смятам, че трябва да се балансира през гласовете на Възраждане и на някакъв ляв проект. Добре. Нямаме. Okay. И тук не означава кой харесвам аз. Политиката е то, който ще дойде да ти свърши работа. Политикът трябва да ти свърши работа. Не трябва да си влюбен в него, не трябва да се жениш за него, не трябва да го обожаваш и не трябва да искаш да спиш с него, както повечето жени. ГЕРБ. Само да ти кажа, че политика, за Възраждане говориш, политика би трябвало в крайна сметка да ги обединява тези хора. Да. Ние с теб може да се гневим на дневник и Капитал и на всички тези. Ние може да се гневим като техни колеги и като хора, които не притежават средствата, които те притежават, спуснати им свише. Да. Но политикът не може. Неговия гняв отива твърде далеч. Това не е добре. Не е добре, съгласен съм. И чувам грозни думи към хора, за които дори да ги заслужават, пак в крайна сметка има една дума много хубава. Държавник. Не. Ти, за да бъдеш държавник, трябва малко егото да го натиснеш. Трябва да не се пишеш за преосновател, както той твърди, аз ще преоснова. Няма да преосновеш нищо. Има хора, с които не може да се направи компромиси. Това са хората, които тебе те първо ще те тормози, те се наричат либерали. И понеже и мене, и него, и кой ли не са тормози либералите, абсолютно е нормално да се каже. Ние като тях няма да правим. И ние с тях нямаме нищо общо и ние искаме да се разграничим от тях. Хората, които има са на хранилка на американците, прилагателните, като комунистите, които бяха на прилагателните, хранилка. Прилагателните. Имат. Ти трябва да покажеш ниво, трябва да покажеш тежест. Аз мога да си го позволя и не го правя. Аз мога да си позволя да преекспонирам, да предобрям, да храня, да хуля и на мен ще ми отива. Той не може да си позволи и го прави. За да обединиш една нация, не може представителите, защото ти не обиждаш само
да кажем, соросоидния контингент. Ти обиждаш и всички хора, които в крайна сметка ще им повярват на тях. Това са стотици хиляди. Не може или да ги гониш по пресконференции, или с някакви груби и грозни думи. Значи, има някакви граници. Но, да кажем, това е естетически проблем. Естетически, да. И между другото, с него няма решение, защото пък перфидното, лукавото... Дето се вика, аз съм бил около такъв... Да, ти си бил около такъв, знаеш, да. Какъв човек. Благодаря ти много, да си жив и здрав. Живи, и другия път малко повече конкретика, да имаме нещо, което да разработим заедно. Беше ли ти нормално? Как се чувстваш? Беше супер, бе! Карбовски, какво?